В Созопол тази градинка, в близост до морето, е известна като Магарешкия площад. Мястото е предпочитано от жителите на новия град за отдих. През летните месеци пък туристите намират тук прохлада. Мини-паркът обаче е запуснат, тъй като ремонт не му е правен от години. Пропуск, който още тази година ще бъде поправен. С над 900 000 лева целеви помощи от държавата, тук скоро ще има изцяло обновен парк, което включва и засаждането на нови дървета. Залесителна кампания в момента тече в целия морски град. Първо трябва да кажем, че от края на 22-а година до 23-та година средата, да кажем, в този период, в смисъл във времето, в което биха могли да бъдат засаждани дървета, ние сме засадили над 200 дървчета. И нашите съграждани може да ги видят в зелените площи. С оглед на това, че се изменя и самия, как да кажа точно, начина, по който се развива града, идеята ни е да концентрираме повече зеленина в обособени участъци, един вид като бели дробове на града. Имаме няколко зелени площи, основната е градската градина на Созопол. Имаме няколко други парка, като един в момента ще инвестираме много сериозна сума за пълна реконструкция. Говорим за така наречения Магарешки площад, той е парк. Така че дръвчетата, които ще засадим, новите дръвчета, които ще бъдат засадени сега тази пролет, може би ще са и над 100. Няма да се ограничим до тази бройка. Паралелно с засаждането на дървета, в града се извършва и санитарна сеч. След щателна инспекция се премахват мъртвите растения, както и тези, които вече не се вписват в променящата се градска среда. Искам да отбележа, че нашите граждани трябва да бъдат спокойни, че при всяко едно изрязано дърво, ние планираме засаждането на много повече, примерно 4, 5 или 10 дървчета. Т.е. за всяка една жертва, която даваме като дърво, ние планираме засаждането на 5 други дървчета, нови. Ето, примерно, да, с автогарата. Няма как да не отсечем сега, защото започваме разкопките за новата автогара. На място, където трябва да се направят разкопките, има няколко дървета. Ние трябва да ги примахнем. Да ги примахнем и вече започваме да ги примахваме. Дори един чинар, който примахме, за който лично ме боли сърцето, защото беше страхотен, голям, нали, хубаво дърво, но то просто там не му е място. Но ние ще засадим нови. На неговото място ще съдим 5 нови чинара. Не на конкретното място, но някъде друга да изграда. Важното е наистина да се грижим за природата, защото тя се грижи за нас после. И по същия начин да възпитаме и нашите деца. Те трябва да знаят, че сечейки дървата, ние режем част от нас. Всеки, който иска да участва в кампанията за засаждане на дръвчета, включително и със собствени средства, е добре дошъл да го направи. От общината призовават обаче това да става организирано и със знанието на местната администрация, която да осигури експертно мнение къде и какви видове растителност са най-подходящи за засаждане.